Ако работиш на покрива, какъв такер да избереш? Тук имам 3 варианта от Novus. Ако ти трябва по-точно поставяне, например когато ковеш фолио директно върху ребрата, тогава акумулаторният такер на Novus е най-добрият избор. Кове точно там, където искаш, бързо, лесно и няма опасност да скъсаш фолиото. Има настройка на силата. Работи с 2 вида скоби и пирони. Можеш да включиш и режим на непрекъснато коване. След това задържаш спусъка и работиш само с натискане отпред, без спиране. Ако ти трябва бързина, например поставяш фолио или изолация, такерът чук е перфектен. Просто замахваш, удряш и готово. Не се целиш, не се мериш и ковеш наред. Аз имам 2 вида. Единият е по-лек и работи с скоби от 6 до 10 мм. Другият е малко по-тежък. Вътре има по-сложен механизъм и с него можеш да ковеш скоби до 14 мм. Така закрепването става по-здраво. Така че, за скорост и обем, такер чук. За прецизност и контрол, акумулаторен. Виж ги и тествай кой ти пасва повече. Пълната гама такери Novus ще намериш в Ташев Галвин.